Това, че се видяхме. Това, че отново поговорихме. Това, че имаше и нови хора в сравнение с предишните ни срещи, което според мен е най-важно. Най-важно е това да общуваме, най-важно това да чуеш как мисли другия и да имаш знанието за това. Как нещо, което ти правиш, нещо, за което ти говориш, рефлектира в другия. Разговорът се провежда в един изключително важен момент. Важен от гледна точка на работата на новинарите, защото и в Република Северна Македония, и в България предстоят избори. Те са различни, но изборите винаги са предизвикателство за журналистите. И в такава ситуация, тогава, когато и двете държави се интересуват от онова, което се случва в съседната държава, е важно журналистите да са наясно с базови неща, свързани точно с тази кампания, която минава през новинарите, за да достигне до аудиторията, така че да, това са важни теми. Ще ми се да разширим още кръга от новинари, които участват в тези срещи, и ми се ще още повече да центрираме тези разговори върху ролята на новинарите и върху предизвикателствата пред традиционните медии. Защото това е глобален факт. Интернет пространството все повече се запълва с издания, подкастове, разговори и различни формати, които отсъстват от традиционните медии, каквито представляваме ние тук. В интернет са младите хора. И ако ние, медиите, новинарите, не искаме да загубим тази млада аудитория, която утре ще гласува по-активно на изборите, която утре ще решава бъдещето на държавите, която утре, а може би и днес, общува по различен начин, който ние не познаваме, значи няма да бъдем съответни на времето. Така че предизвикателствата пред нашата професия, според мен, са фокус, на който трябва да отделим внимание в следващите си срещи. Всичко беше прекрасно. Според мен няма българин, който да не харесва Охрид, който да не обича Охрид. Охрид е прекрасно място, а времето, макар и априлско, ни даде възможността да се порадваме и на слънцето и на цялата тази красота. Така че не смятам, че който и да било би направил някакви забележки в това отношение. Просто беше прекрасно. Въпросът е да можем да общуваме и да разговаряме помежду си. Това е най-важното.